Здравейте, манячета и фенове на канала! В днескашното видео... Не. В днескашното видео ще си говорим за Alfa Romeo. Тунинга на Alfa Romeo и е по-специално техния желиран турбодизел. Или така нареченото JTDM и предишното без M. Какво значи JTDM? Значи Jet Turbo Diesel Multi Jet, ако има М на края. И това са двигатели, Common Rail двигатели. Както знаете, Alfa Romeo 156 е първият автомобил с Common Rail дизел двигател, а, произведен като сериен автомобил. Иначе самата Common Rail технология идва от Япония още 95-та година, но 97-ма с 2.4 GTD 136 коня излиза в първия автомобил. 156 и аз по случайност това е моята и първа кола, която аз имах. След това и Mercedes го интегрират в техните дизелови двигатели. Така че, днес ще си говорим за тунинга на JTD и M, а, и ще разгледаме различни модели, както и в днешно време, кое е по-актуално като Алфи да си купиш. Даже ще започнем от там. В днешно време би било по-разумно човек да се спре на нещо от сорта на 147, на GT, на Brera и 159, тъй като 156 и 166 вече са доста стари, но за феновете на по-старите автомобили също е опция да си вземе 156, но може би ще се наложи повече неща да правиш, за да я поддържаш вече на повече години, а и все пак 156 са малко по-леки от 159-ките, които пък са по-сигурни, по-стабилни и така нататък. Какви мотори да изберем, ако искаме да тунинговаме такъв мотор? Най-ефтиният вариант да влезем в такива двигатели, 150 коня, 1.9, е да си вземем такава офичка 147, която като идея е като на тройка, двуврата или четиреврата и можем с 100-150 конев мултиджет, 16 клапанов двигател, да го направим доста по-силен. Ще говорим след малко за тунинг опциите е тук. Първо искам да ви представя различните модели, които човек може да си купи. Ето още една 147 мица. Хубавото е, че много често а, те са с Q2 диференциал. Може да намерите такива с Q2 диференциал, т.е. ограничено препозване, те са с предно предаване, но Q2 диференциал ви дава повече и повече, по-добра скорост в завоите, с по-висока скорост по-уверено може да взимате завоите. Моят скупите GT, която е също много красив автомобил, като тук цените на GT-тата да обикновено са малко повече от на 140 седмици, но всичко зависи вече от състоянието. За мен изглежда много красиво един такъв а, спортно изглеждащ автомобил, наистина жалко, че не е с задно предаване, но тези години Alfa правят с предно предаване коли и Q4, които ще разгледаме и тях. Ако искате малко по-ретро да сте, те е големи 166-ци, по-тежки коли са, но пък не са никак лоши автомобили и са много различни. Спрямо другите на пътя, отново предно предаване, тук ще намерите MultiJet 175 коня, 185 коня в фейслифта и старите 2.4, 150, 140 коня, и 136. 136 коня не ви го препоръчвам вече за тунинг, тъй като този двигател има малки че турбината му е много антична вече и като цяло по-добре ако ще започнете някакъв тунинг си вземете, започнете от 150 коня на 9 или 24 150 коня, 185 евентуално, но аз ви препоръчвам направо 200 или 210 коня от 2,4, това са актуалните и сравнително достъпни двигатели, които ще ви осигурят разумно развитие нагоре на тонига, ако искате да покачвате мощността и независимо дали само с ремап или дали ще включват допълнителни смени на турбини, интеркулери, за които сега ще си говорим с вас. Другия вариант е да си купите 156-ца с 150 коня, това, но пък са много здрави тези двигатели и държат яко на тунинг и те могат да станат спокойно 300 коня и повече. Просто а, при тези двигатели 10 клапановите, защото са 5 цилиндъра, затова са 10 клапана, по 2 клапана на цилиндър, а, ще ви трябва повече ресурс, както и за 1,9 да го закараш до 300 коня, отколкото, примерно, ако си вземеш направо 2400 200 и 210 коня, сега ще говорим за различните опции. Така че, ето 156, за мен това е правилния избор в днешно време, спрямо времето, в което се намираме, ето за 4000 си взимаш едно GTD с и 150 коня и с Q2 диференциал. Покажете ми друга марка, друга кола, която можеш да си я купиш с супер Потентен дизел и отгоре има 6 скорости, има Q2 диференциал отпред, има даже и ремап, има джанта, има хубав климатроник, има кожен салон и изглежда модерно автомобила. Е, тук за таблото може би не всички са съгласни, но таблото е много шпионерско ориентирано на алхите, така че ето ви един страхотен избор за много малък бюджет, а пък автомобила си е маняшки от всякъде. Другото, което може да си купите, ако искате повдигнат автомобил и искате някакъв клиран, да си купите 156 в техния кроз вагон, конфигурация 4 4 тук само с 1.9, не са измислили 2.4 да работи с тази конфигурация, но пък ако искате 2.4 вече може да си вземете 159-ка Q4. Ето, те са доста лимитирани, няма много от тях в днешно време. За Q4 диференциала ще говорим малко по-късно с какво е по-интересен спрямо едно нормално предня, която включва задно. Тук не е точно така при Q4 и това е интересно при алфите. Отново са помислили да са по-различни и да са по-добри в управлението и в удоволствието от шофиране. Защото Core е спортиво, има е част от мотото, което нали, значи спортно сърце, т.е. всяка алфа в себе си има нещо спорно, независимо, че е голям седан, те се опитват да бъдат по някакъв начин различни. Така, след като ви представих моделите от 147, ако взимате 147 или GT, 1.9, 150 коня и започвате от там тунинга, тези ги има 8 клапана и 115 и те стават за, за тунинг, но в днешно време просто си вземете мултиджета достатъчно здраве, почвате от по-високо ниво и за сигурност 16 клапана ще ви дадат по-добро развитие на туник проекта с по-малко неща, които трябва да смените, въпреки че не са никак малко, когато почвате от 1,9. 159 също може да вземете с 1,9, но за мен е по-правилният мотор за това по-тежко купе е 2,4, както и 156 също може да вземете с 1,9 и оттам да я надграждате нагоре. Но не виждам много смисъл да си купиш едно голямо комби 159 с 1,9 и, и да го туниговаш 300 коня, спрямо да вземеш 2,4 мултиджет, който много по-лесно и с много малко пари ще го направиш близо 300 коня. Така, за след като ви представих моделите, започваме директно да си говорим за това какво е необходимо човек да направи, когато има такъв двигател. Като разбира се, ще пропусна някои древни неща най-вероятно. За това всеки от вас, който има опит или има лист с. Тоест .е. списък с нещата, които е правил или някой приятел е правил по него Алфа, за да я направи от хикс коне на, на y коне, може да ги изреди в коментарите и така да допълним допълнително темата с ваше участие, с директни примери, за да може хората много често взимат кола, обаче не знаят. Майсторите нямат време да им обясняват, Uh, не може да отидеш майстора и го питаш човек, кажи сега какво да взема. Няма го цялостния списък и цялостната представа какво точно трябва да направиш, за да, да стане тази кола. Е, може да я довериш на някои тунинг сервизи, но обикновено и там и цената, нали, няма, може би няма да ти хареса за цялостната услуга, която ще направят по тунинга на целия автомобил. Пък и на някои хора ми е интересно сами да си го правят. Друго, което трябва да си помислите преди да започнете тунинга на тези автомобили, дали си заслужава да вложите, затова трябва да сте наясно какво ще смените, какво ще трябва да търсите и купувате, за да сте наясно колко ще ви излезе в крайна сметка този тунинг, а не да започнете с идеята за 1000-2000 и изведнъж той проекта след известно време е нараснал на 5-10 хиляди и нагоре и тята тази алфа стана златна, а пък в същото време примерно има готови проекти направени на по 10 на хиляди примерно, някакви алфи излизат за по 300 коня вече готови направени на нови девятки, а пък вие започвате от 5-6 една нововноска, която само докато обслужда, докато ти смениш това на това, въобще не говорим за окачвания, за спирачки и като и направиш силовия тунинг, е да виждате как нещата изведнъж тези хора изгледат, че продават тези автомобили тунинговените на огромна промоция. Разбира се, ако са ги направили както трябва и не са им взели душата, това е скобата, която отварям тук. Добре, стига толкова приказки, време е да си поговорим за това какви модове ни трябват, за да докараме мощност на тези страхотни и економични сравнително за времето си Common Rail двигатели. При Common Rail системата знаете, че има обща рейл траба, преди нея има датчик на рейла за налягането а, и вече се разпределя нататък от тази обща траба към, към дюзите и разпръсквачите. А наляганията през годините нарастват. Колкото по-късно поколение е този турбодизел, толкова е по-високо налягане, толкова и датчиците им са с по-високо налягане, било то на въздуха и на рейла, датчика на рейла. Когато имах моята първа 156, маперите още много не знаеха как да правят, или поне тези аз, до които са Използвах. Не знаеха как да правят правилно настройката на Common Rail системите и често пропускаха картите за настройка на наляганията на тази rail траба. И често то правеше разни пикове от време на време при пълна газ на по-високите предавки и колата може да ви изгасне в движение, както се 160-180 по магистралата, и да ви забие грешка и да даже да не иска да запали, докато не нулирате примерно, с софтуер грешката или не мине някакво време, което е изключил на голямо неудобство. В днешно време, разбира се, има достатъчно common rail, които се ремапват, така че това вече е избегнато като проблем, но аз го имах този проблем много поради некадърни мапери, които само бутаха гориво и въздух, без да знаят за допълнителни лимитари, които имат common rail системите. И така, ето сега ще започнем с по-малкият двигател 1.9. 4-цилиндров двигател, 150 коня, 16 клапана. Този двигател може спокойно да стане между 250 и 300 коня, като 280 да кажем, че е някакъв разумен максимум, вече може да го напълвате с по-високо налягане, ако го карате примерно в прелени ситуации, а, но като де или, може би 280 90 коня е напълно нормално, като максимална и безопасна така мощност, която ще държи известно време, без да толкова много да, да се чупи. Така да кажем, въпреки, че това е много относително. Та, какво трябва на този 150 конев дизел? Разбира се, ви трябва Front Mounted Intercooler, или така наречения а, въздушен охладител. А, трябва ви по-голям интеркулер, защото разбирате, фабричният след един ремап, вече почва да грее много а, нагоре, ако правите повече модификации. С ремап този двигател спокойно става между 180, 185, до 190 коня, зависи мапера колко ще го изстава, какво е състоянието на двигателя ви. Но, ако искате повече от това, трябва ви интеркулер. Нещата почват да повличат едно след, едно след друго, да се повличат и разбира се, разходите растат нагоре. Трябва ви интеркулер, за да охлаждате повече въздуха, който влиза в мотора, защото топъл въздух с голямо налягане няма много смисъл. А, няма да изкарате повече коне или ще скапите мотора при продължително натоварване с висока скорост. Какъв кулер да сложите? Тук има директни заместители, като може да потърсите JTDM JTD Performance има сайт, който може да потърсите всъщност директни заместители, но СБС ще издадат по-скъпо, когато са по-лесни за монтаж. Ако искате вие да си измислите и изгубите нещо, това не е невъзможно. Взимате един 550 на 180 или на 230, или ако искате на 300, на 300 по-трудно ще го съберете, но на 230, който може да го съберете в доста от а, алфите, разбира се с малко рязане тук там е, на разни пластмаси. И ви трябва, да, разбира се, маркучи, трябва да преправите маркучите, тръби, евентуално уминия ви, гледайте добре да ги хващате, защото на високо налягане е много неприятно да ви изплюва. Моята 2004 постоянно плюеше маркучи, заради това, че нямаха уши на края и не бяха направени както трябва. Най-добре на повечето места да се направят заварки, да го направите с тръби както трябва и да, мини... да намалите а, максимално наличието на силиконови колена по трубъчета. Освен това, правите трубъчета на 63 поне, това е един оптимален размер и абсолютно достатъчен за тези 300 кони и 1,9. Друго какво и трябва? Трябва ви свободно излизане на газовете. Това може да стане с, разбира се, премахване на катализатори, с а, заместители, да. пайпи или изработка на такива, както и, а, разбира се, направата на, на 76 или 63 мм генерация до края, двойна вече там, както искате с разни заглушители да не ви е толкова шумна, но трябва да отпушите тази система. За интейка, какво може да направите за интейка? На 1.9 TDI може да сложите интейк от 2.4 JTDM, 210 на коня, дето е направо да взимате тръбата и може да я ползвате, както и в сензора 80 мм дебитомер. Uh, сензори. Ще ви трябват разни сензори, за да направите тунинга. Uh, ще, ще удряте максимално позволеното налягане, което може да поддържа рейл сензора. Така че тук има апгрейд 2200 датчик на рейла, който може да намерите. Също по сайтовете го има на доста места или може да го намерите в по-новите такива дизели. Мисля, че дори в CDTI на Opel битурбото, uh, който е точно такъв. Може да го вземете и от разни морги. Ще си го потърсите там като парт номер. Но трябва да знаете, че на по-старите 1400 този датчик или 1600 ще ви изложа, а пък на малко по-новичките 1800 бара, но е възможно да удрете пикове, за това взимате 2200, разбира се, този а, датчик на рейла не е просто да го сложите, трябва да го сложите а, и да се направят, разбира се, до настройки от софтерна страна, за да го чете правилно, иначе ще имат грешки, ще ви гасне. Разбира се, с повишената мощност на 200 коня, ще ви иска и по-добър съединител, тук има разни стейджове, може да си направите, така или иначе знаем, че тези алфи и моята си фърлят двумасовите маховици постоянно, задължително да трябва да предвидите пари за, за двумасов маховик чистонов, който ще изкара известно време според това как го карате на повишената мощност, но се чупят по-бързо, разбира се при такива мощности и ще ви трябва някакъв усилен сенител. Тук имаме, знаете, Performance Upgrade на ЗАГС, там за примерно за 250 на коня вече нагоре ще ви трябва нещо малко по-сериозно, но фабричния няма да ви свърши работа, дори и нов, лесно ще почне да плъзга. Или вече минавате на, на керамика кована, някаква, но там чувство и усещанията стават малко по-груби и едва ли искате да разбивате и махвайка по-бързо. Така че ви съветвам да спрете до някакъв по-добър просто материал, някакъв апгрейднат ключ. но да запазите сравнително фабричното усещане, това за мен е най-оптимално. Вече диференциал, както ви казах, някои изгледат с Q2, ако си намерите направо с Q2, ще е страхотно, ако не, ще трябва да търсите Q2 диференциал, за да сложите тази мощност напредно, правилно на пътя и да може в завоите да не сте просто one tire fire и да изтървате завоите. Турбина. Тук за турбина Uh, трябва разбира се по-голяма. ако искате просто леко увеличение, може да направите хибрид на оригиналната и да дигнем там още 23 30 коня на 200 коня, но ако искате нещо повече, тук идва интересният избор на турбина. Повечето хора биха избрали релесното, но и по лагаво решение 2260 GTB, което може да намерим в 3 литровите дизели на Audi, на Mercedes, на BMW. Но аз тук като оптимален вариант бих ви предложил да вземете от 2.4 JCDM турбината, която е 2056. Да, тя не може да направи 300 коня, но а, ш, а, това е малко по-скъп вариант, защото трябва и да я направите хибрид, освен това да я купите, правите я 20-60 и става една много малко лагава турбина с минимален лаг, с страхотен диапазон, а същото време, която може да поддържа 280-300 коня, като максимално, на максималните налягания, за които е безопасно за нея. Разбира се, всичко това става с всички тези черкуляци нагоре, които ви обясних. Така че това може да би е малко показва вариант, как, как, да я сложите, най-лесният вариант да я монтирате и да ползвате колектора от да вземете и колектора от 2.4. Да, там са 5 цилиндъра, ще резнете единия цилиндър и ще го затапите, ще го заварят и така ще имате колектор за тази турбина готов. Вече ще трябва да си поиграете с за въртането на гъбата на соленоиния клапан там за управлението на геометрията, защото и той няма да ви пасне на 1,9 директно. Ще трябва да се вземете най-равно на по-дълъг, за да може да избегнете опиране тук-таме. Ще ви трябва също така за маслените магистрали да преправите малко маслените магистрали, къде да вземете от 2,4, къде са с вашия. Там има малко игра, но също не е невъзможно за майстори, които знаят какво правят и са готови на динамични решения. Следващото нещо е помпата. Няма да ви стигне дебита на помпата за високо налягане. гнп -то. Тук ще трябва да си вземете варианта от 2,4 да вземете помпа. Някои смеят само вътре вала, тъй като е по-голям. R80 или R90 слагат. R90 може да се намерят, може би в някакви не знам, ако някой знае точно R90 е помпа от къде се намерено, но в някои BMW-та мисля, че в по-новичките BMW-та дизели го има това. Или цялата помпа, но цялата помпа обикновено е трудно да я нагласиш. Трябва може би допълнителна стойка. Тук от ново от битурво Opel може да се вземе и по-малко колело на помпата, което ще, както при компресорите ще ви генера повече обороти и повече налягане на тая помпа. Така че тук това са вариантите като обикновено R80 помпа е достатъчна за 300 коня на R9, но може да сложи и R90. Инжектори, тук много зависи дали ще си постигнете целта, дали ще направите помпата, но инжектори задължително ще ви трябват по-големи, като тук варианта е тунинг инжектори да вземете или от 2.4 210 коня инжекторите, въпреки че те са малко по-големи само от 150 коневите и най-вратно няма да ви докарат до този стейдж, колкото искате, така че тук ви трябва тунинг инжектори, като има пак както при TDI-тата, плюс еди колко си процента по-големи, както и ако вземете от 160 коня а, CDTI също би трябва да ви стигнат инжектори, а, от Opel, за да а, направите тези близо 300 коня. 327 е кода, на който завършват тези инжектори. С, с този сетап и разбира се правилна настройка и някои други древоли, които изпускам, вие трябва да можете спокойно да направите 300 коня около 6 ньютона. Тук слабо място, освен съединител, ще бъде и котията, затова ви съведам да държите по 600 на тази котия, за да не се чупи постоянно. И да, разбира се, да не подавате всичката газ на първа, да не изрязвате нали, през повечето време и от втора, като тръгвате, да, да избягвате под 2000 оборота да сипвате всичката газ, а по-плавно и прогресивно да я настъпвате, ако употребявате така колата, ще намалите на отрицателното въздействие върху маховици, кутии и като цяло стреса върху мотора. Разбира се, може да си сложите тук и такъв дълъг филтър, Air Cold Intake да си направите, но някой казва, че като запазиш фабричната кутия, звука при такива високи налягания, примерно на 2 бара на турбината, става много, много яко за смукването и се чува повече. Затова някои си връщат в котия. Знаете, че при турбодвигателите а, няма чак такава разлика между това да слуеш ер, и ER. Това не е атмосферка, така че това а, вече е въпрос на избор. Освен това, тук към сензорите трябва да добавя и 4 баров. мап сензор ще ви трябва, за да може да. да По-високото на 4 баров с атмосферното реално е 3 баров. Uh, за да може да чете по-високите налягания на турбината от 2 до 3 бара, на, от 2 нали, бара нагоре, иначе няма да може да ги чете и съответно с фабричния няма да станат нещата. Това бяха uh, нещата, които трябва да свършите по uh, 1.9, нали, горе-долу, за да някой може да, да, им се наложи за помпата в резервоара. тук, тук не съм сигурен, че това е задължителен апгрейд. Някой, който има опит повече с това, може да каже дали му се е наложило да сменя помпата в резервуара или да слага допълнителна, ако не сварва, но мисля, че няма нужда при този мотор. Тук 2.4 ако правите по-стария 10 клапановия мотор, отново ще ви трябва турбина, да отново ви съветвам да си сложи тая от този модел, защото както как за мен е много оптимална, иначе друг вариант е GTB 2260, стандартно. тя ще ви държи 300 коня, разпръсквача за 150 коня, тъй като неговата помпа и разпръсквача би трябвало да се от 240-50 коня, но нагоре вече ще ви трябват, отново ще ви трябват всички тези датчици, отново ще ви трябва интеркулер, ако нали всичко както си е, отново ще ви трябват по-големи разпръсквача, за да ударите 300 коня и може би помпа, може би не, само зависи от настройката, от разпръсквачите, как ще го конфигурирате. А, ако обаче искате 159 или брера, сега ще се говорим за 200 и 210 коня, наистина няма голяма разлика, ако от тези два мотора Разбира се, ако имате доста до 210, супер, но като цяло те са идентични, само софтуерна на настройка, доколкото ми е известно. Отново трябва да им направите Uh, естествено интеркулер, иначе само с един ремап този двигател спокойно става 250-60 коня, но е препоръчително да му направите кулер, uh, да му правите генерацията, интейка вече си го имате, тъй че там най-много някакъв спортно филтър, че ако искате сензори тук, пак може да сложите 4 баров мап и за рейла може и да ви е достатъчно фабричния датчик, но може и да ви трябва 2200. Печето и мапера ще каже според това как ще направи настройката, но на някои пикове може да прехвърлите фабричните ограничения. Съединител най-вероятно 250-60 коня може да карате и с фабричния, но тук отново е добре да вземете един стейч нагоре. Съединител с малко по-добър фракционен материал, тъй като твърде бързо ще го износва. Отново двумасовия маховик ще го сменяте. Ако не е сменен, много бързо, ако тръгнете от унигола, затова предвидете пари за това диференциала. Тук Q2 също е добре да имате, но ако може би, ако искате да сложите цялата тая мощност около 300 кон, стоя въртящ момент, трябва да ви кажа, че петака доста по-плавно ще достави тая мощност и макар да стига до горе долу нико не, а, сходни, то едно идея е, че бъде по-различно самото усещане от доставянето на мощността по-експлозивно, докато на 2.4 ще, ще е по-последователна -по и по-постоянна тая мощност, макар нали да е по-тежък самия двигател и купето обикновено в което е, така че тук може да изберете Q4 диференциала, след малко ще си говорим за него, където нали, няма да имате буксуване на прените гуми, което ще ви подобри значително старта. Турбинка тук може да направите направо хибрид вашата, ето за това избора на 2.4 ще ви спести доста неща, защото хибридизирате текущото си турбо и вече имате турбина за 300 коня. Инжекторите са ви достатъчно добри за 300 коня, няма да смените инжектори. Да, пак ще имате кулер, и някой друг сензор, но доста по-малко неща има да свършите и с отколкото ако вземете 1.9, да го напъвате до тези коне. Освен това, разбира се, на около 300 коне 2.4 ще се чувства много по-в свои води, отколкото 1.9 по-сяло на такава мощност, все пак един цилиндър повече. Ай, трябва да ви кажа, че 2.4 с хубава генерация се чува страхотно. Много обичам звука на 5 цилиндровия дизел. Има нещо яко в него, много вълшебно. Ако се чува ли 5 цилиндровия дизел с права тръба, ще знаете, че е много по-интересен звука спрямо прямо една 4 цилиндрова дизела кола. Така че това също е плюс за 2.4-то. Разбира се, разходът е по-висок на 2.4, но като цяло, ако го караш разумно, няма да е съществена разликата спрямо на 1.9-1.2 литра. Така че това са нещата, които трябва да свършите и по 2.4, за да го направите близо 300 коня. Ако някой има повече опит с повече нагоре, може разбира се да напише сет по долу но това са разумни сетъпи, защото кутиите, особено тези 175 коня мултиджет са слаби, за ви съветвам до 159-ка направо, където кутията е по-силна по, то е за повече коней и въртящ момент, защото те 175 котиите са им и не са занимаят ги тониголите. Някои слагат котии там от опели, тя и тази от 1,9 и не е много цвети за мерисане и тя понякога и трябва подмяна, някои я сменят с а, такава пак от опел, но това е друга тема допълнително. Пак ви казвам, ако ще правите 300 коня и искате по-голямо купе и ви харесва 159, за мен 2,4... С 200 и 210 коня са правилните мотори. Ако искате по-малка и лека кола, защото 150, може би 200 кила са по-леки, 147 и GTD да са прямо 159-ките. А относно поведението, макар Брера да изглежда страшно спортна, това, че е малко по-къса, я прави по по-недобре балансирана с големия дизелов мотор отпред, така че относно поведение 159-ката е по-добрия вариант, ако искате по-добро пътно поведение, спрямо брерата. За gt спрямо 147-та, не мога да кажа, може би са доста а, близки, някой, ако има опит, и е карал и двете, може да каже, коя е по-добра. Но нали, неочаквано а, това, че брерата е по-спортно изглежда, обаче 150 ката е по-добре балансираният автомобил. И сега тук както ви показах вече няколко различни просто така случайни избора. Ето вижте, Q4 210 коня. Вече са на доста километри тези автомобили. 200 000 трудна работа, 300 000 обикновено и повече. Виждаме, че под 10 има все още Q4, но обикновено са комбита. Въпреки, че комбито на Alfa е доста приятно, доста добре изглеждащо комби, Нека да видим какво прави Alpha Q4, независимо дали е в 156 с вагона там или в тази, Q4 диференциала се държи все по този начин. Вижте как тя не е да не дозавие, а презавива с задницата, както се държи квадрото обикновено, както се държат за, зад, с а, Rear Bias настроените 4x4 системи. И това е така наистина, защото Q4 системата прехвърля над 50% на задния диференциал. И когато види, тя е повече с задно предаване, когато види при ползване, прехоля към предния. Тоест, това е правилният начин да правиш вълнуващи 4 по 4 автомобиля, не както повечето, както сувчетата, които сега са много нашумели, които са предняци, ама включват задното. Те не могат да правят всичко това по този начин и няма да изглежда а, карането им по този начин зимата. Така че, изключително вълнуващо е q 4-то на Алфа. Ето вижте тук е едно сравнение на завой с предно, с за, заключено 4x4 и с q <coughs> диференциала, както и с rear wheel drive, където предните гуми са останени да си вършат работата. Затова всички стари и истински спортни коли са задно предаване. Е, вече и 4x4 с достатъчно умни системи, но като цяло задно насоченото предаване винаги ти подобрява усещанията, подобрява ти скоростта в завой, и елиминиране до е нещо много грозно и гадно като усещане за хората, които обичат да карат. Вижте, тук даже дават, че може... А, само да видим малко повече за тази система. Ето тук, това е за 159 брера. Въжи. Като нали, има за различните модели обяснения. Това е торсен C, тип C диференциал. Ето self locking диференциал, който праща 57% към задните и 43% към прените. Ето вижте как разпределението е повече към задните колела, което ще го усетите за в завой на лимита и на сняки на мокро. И особено ако колата ви е близо 300 коня и в 5 цилиндровия агрегат, ще е страхотно да имате подобна система. Тук казват, че е оптимална, enjoyable и лесна за каране, както и няма дупки в доставянето на въртящия момент. Q4 системата на Алфа всъщност е доста по-интересна от просто някаква стандартна 4 по 4 система с предно. Така че имайте го и това предвид при избора на вашата алфа, ако алфа са ви на сърце или пък сега са ви станали на сърце след като сме си говорили. Това е манячета, това беше в това видео. Коментирахме различни автомобили от Alfa Romeo, от G, те, де, винаги ми е малко трудно и бавно да го кажа това, но ако Алфа е вашата кола или имате опит с нея, може да споделите някой коментар отдолу. Надявам се, че информацията ви е била поне мъничко полезна удър... или пък интересна. Ударете един лайк, запишете се канала и за вас ще се видим в следващото видео. Чао, мене!